Аз винаги така малко се изкушавам да излезна извън традиционното за този тип партита, т.е. строго музика на Depeche Mode. И така си позволявам някакви своеволия да пусна нещо различно. Което... Или ти одобряваш ли? Ами, всъщност, да, Тошко стана една доста така ценна придобивка, ако мога така да се изразя, защото той човек с изключително богата музикална култура, подчертавам изключително богата или в моите очи, и разнообразието от музика, която добавя към цялата музикален сет на вечерта, е всъщност е много, много ценно и много приятно всъщност, защото хората очакват да има някакво разнообразие, благодарение пък на неговата богата музикална култура, която споменах, в някакъв момент хората дори чуват парчета, които не са очаквали, че биха чули, и доста се радват на това, доста ги забавляват. Винаги действа много освежаващо, това е така моето лично наблюдение, и хората винаги реагират много положително, защото така откриват нещо, което примерно са чували доста отдавна и ми е много любимо. И това винаги така много освежава атмосферата и така напомпва чисто емоционално партито. Така че в някакъв смисъл това е така един интересен похват, да го кажем, да държим и хората в самото парти така активни през цялата вечер, цялата нощ. Защото разнообразието винаги е така в плюс за всяко едно нещо, и по този начин ние пък правиме партито така по-разнообразно, по-емоционално. Ние двамата сме всъщност някакви нереализирани планови музиканти. И може би това е причината така чисто по-фенски да изтрещяваме, грубо казано, на тема музика. Защото това е някакъв бък, който си имаме от няколко от детските и тинейджърски години в главите, и за нас музиката е нещо изключително важно. И начините да си изразим музикално са това, да правим партитата, освен това, нали, че непрекъснато слушаме музика и да се занимаваме по някакъв такъв начин с тези неща, защото това, освен удоволствие, за нас е някакъв начин на живот. Сега е момента да ни кажете кога е партито, т.е. кога се срещат две партита. Да, партита, защото даже имам число, защото съм някакъв. Даже бих казал предсрочно да кажа три партита, защото... Да, три готови, чисто организационно готови. Най-близко е вторник 23-ти, виждаме го на монитора зад нас. 23 юли е рождения ден на Мартин Гор. Дата, която винаги феновете по един или друг начин се търсят начин да отпразнуват. По тая причина решихме, че и ние трябва да се погрижим за нас, за феновете, да създадем една такава приятна емоция, атмосфера по случай рождението на Мартин Гор. Няколко дни след това с Тодор, да не пропусна да кажа всъщност, че ще участваме аз, Тодор и Юли, който за съжаление не е тук. Нашият трети човек, да, всъщност. Два дни по-късно заминаваме за Варна, където с Тодор, само с Тодор ще направим един дебют на варненска сцена, бих казал. Дебют, да. Доста ивенти в Бургас са се случвали покрай Depeche Mode. За съжаление във Варна не толкова, но се надявам така в разгара на лятото да зарадваме хората. Къде е в Варна? Варна в Клуб Ментол. Клуб Ментол, който така е доста
бих казал, да, култово място за Варна, много, да, да споменам, че рождения ден на Мартин ще е в, ще е в открития строеж в парка до Стивен Юнак. Третото парти, което ще обявим малко по-късно, изчакваме да мине рождения ден, ще бъде рождения ден на Фенкова, то ще е чак октомври. 23-ти, това е вторник вечер, ще бъде прекрасно времето. Знам със сигурност, строежа Олпан е едно чудесно място за да си изкарате една лятна вечер на открито сред приятели. Така че това е първото място, заповядайте, чакаме ви. И веднага след това, както вече каза и Кирито, сме във Варна в Ментол 26-ти, което пък е петък вечер. Края на седмицата ще открием така паметно уикенда. Уикенд на плажа с музиката на Депешмот. Общи линии. Така че каним ви, ще се радваме да се видим там с много-много хора и да се забавляваме както можем. Добре, благодаря ви. И ние благодарим.